Втората ключова функция, когато говорим за автоматизирано управление на осветлението, са сензорите за движение и присъствие. Забравете да натискате ключа за осветление. Активирането от движение осветление носи невероятно удобство. Представете си пътека от мека светлина, която ви води към банята през нощта, или осветление в стаята, която се включва, когато влезете. И тук не става въпрос само за удобство. Сензорите за движение могат да бъдат интелигентен начин за добавяне на сигурност или спестяване на енергия чрез изключване на осветлението в празни стаи. Голямата игра тук е не само самите сензори, а в софтуерната интеграция. Компаниите, които намират интелигентни начини за свързване на сензори за движение с други интелигентни системи за дома, включалки за врати и охранителни камери, са тези, които създават наистина изживяване на друго ниво. Сензорите за движение и присъствие предлагат двойна полза. Те повишават сигурността на дома, като задействат предупреждения, ако бъде открито неочаквано движение във вашия дом или във вашия имот. Освен това, тези сензори насърчават значително пестенето на енергия. Стаите са незаети и сгасени светлини. Потенциалните спестявания във времето могат да бъдат забележителни. Може да изглежда просто, но помнете, подривните иновации често са свързани с правенето на позитивни неща по коренно различни начини. Какво ще кажете? Мислите ли, че сензорите са иновативна технология, която може да промени живота ви? Споделете вашето мнение.